Хайде да тестваме тези два аромата от Латафа. Започваме с ето този, който е аналог на Ксерджов ерба пура. Ето така изглежда. Хора, страхотен е. Толкова свежо и същевременно много силна проекция. Може би наистина това е парфюмът, който най-много се доближава до оригинала. Сега да отворим и втория. Този пък е аналог на Валентино Корал Фентази, мисля. Така, ето така изглежда. И сега да пръснем от него, въпреки че аз се напръсках и повярвайте ми, този първият мирише много силно, много просто уникален. Сега, хора, това е лято в бутилка. Мирише ми на диня, на кокос, на праскова. Това е страхотен аромат за лятото, според мен. Изключително силен е и той. Мога да ви кажа, че това са страхотни дюпове на оригиналите и ако не ви се дават толкова много пари за самите оригинали, може спокойно да заложите на ето тези. Този се казва Ана Абиет Корал, а този просто е Ана Абиет. Благодаря, че изгледахте и това видео до край и се надявам да съм била полезна на някой от вас.